Здравейте на всички! Искам да ви споделя какви могат да бъдат причините хората да не могат да виждат ангелите и починалите хора, както и да разговарят с тях, след като са помолили Архангел Рафаил и Архангел Михаил да изчисти техните чакри, чакра трето око и техните ушни чакри. Причината да не може човек да вижда ангелите, след като се е помолил за пречистване на неговият блокаж в чакра трето око защото блокажът е бил много голям и Архангел Михаил не го е пречистил за един ден. Затова е необходимо хората да се молят няколко дни за пречистване на чакра трето око и на ушни чакри. Понякога при някои хора е необходимо те да се помолят повече от няколко дни, може да се наложи да се молят седмици или месеци за изчистването на техните чакри. Това е защото техният блокаж е бил много голям и защото те носят блокажи от минали животи. Някои хора изпитват подсъзнателно страх отново да започнат да виждат невидимите същества и да разговарят с тях, защото в минал живот са били изгорени на клада или са били затворени в затвор, защото са имали дарба и защото хората са се страхували от тях и по тази причина са им навредили. Понякога, когато човек изчисти своите чакри, има възможност той да види светлите същества или починали хора, но понеже той има страх от непознатото, е възможно да се стресне и отново да получи блокаж на чакра трето око или на ушни чакри. Затова е необходимо той да се помоли отново на Архангел Рафаил и Архангел Михаил за изчистването на чакра трето око и на ушни чакри. Невидимите същества са същества, които са с висока честота. Ангелите и архангелите и другите светли същества са едно цяло с вас, те са част от вас, те са много любящи и те са създадени за да помагат на хората. Затова няма защо хората да се притесняват да ги виждат и да се страхуват от тях. Ангелите и архангелите са много високи. Те са по-високи от хората, явяват се като високи архангели, които са високи 2 или 3 метра. Това съм го виждала аз чрез видения, както и мои познати, които имат способности. Архангелите и ангелите светят в много силна енергия и те много силно блестят. Понякога може да получите болка в очите от тяхната силна енергия, но те са много красиви и тяхната енергия успокоява хората и тяхната енергия пречиства хората, когато те стоят при тях и когато разговарят заедно с ангелите или с архангелите. Ако самите хора имат в себе си отрицателна енергия или са притеснени, силната божествена енергия на ангелите и архангелите пречиства хората от тяхната отрицателна енергия. Който желае, може да ме потърси и да ми задава въпроси, свързани с негови проблеми, които той иска да разреши. Давам послания за разрешаването на много видове проблеми и давам послания за духовно израстване, за въпроси свързани с духовно израстване и духовно самосъвършенстване. Който има нужда от някаква помощ или от някаква послание или от някаква информация, може да ме потърси и аз мога да му дам съвети, като попитам ангелите, архангелите и духовните учители, които са Исус Христос, Дева Мария и Сен Жермен. Може да ме потърсите на моят имейл, който е
видение с W, klomba.abv.bg или на моят фейсбук. Аз ще поставя линк към моят фейсбук отдолу под формата на коментар под моите клипове.